All my people on the floor, party all night. No one some more. Здравейте на всички, ние сме ProGamers и сега ще ви представя нашия сървър. Моят приятел Алекс в момента го няма, за жалост. Ние за това само още снимам. Сървъра не е с равно IP, но е с хамачи. Но всъщност има 236 или 7 плагина. Така, ще снимаме тук. Сега отивам... Не... Сега това ще го сетна като LARP event по-късно, а сега отивам на спауна. Така, welcome to OptiCraft. Всичко това съм го построил аз. Само да видя нещо. Res. Как така нямам плагин за резиденция, ли бе? Така, сега, ето го сървъра. Готин е, горе-долу да е. Според мен това е LARP Jump. Тук може да видите всичко неща. Ще снима с моят приятел Алекс. Той... Де да съм всъщност. И сървъра, но тук нататък не е завършен. Тук има стена, такава крепостна, да я кажем, която защитава града. Тук има мост. Така. Купък е това, да. Това тук е... Всъщност аз не знам какво е. Що съм го построил изобщо. Така. В сървъра хакове не са позволени. Сървъра се казва OptiCraft PvP. Знам това в България. И тук някакво скапано знаме. Дето не знам, що съм го надраскал. Ето това е Jump. Можете да го видите. В момента ми е малко запушен носа и затова може да говоря малко по-странно. Аз използвам хак, но все пак аз съм си лонера, тъй че вие, моля ви се, не дейте използвайте. Така. Използваме Texture Pack, Faintful. Сега, като за начало ще снимам, защото поне само мисля, че компютъра ми е малко по-силен от това на моя приятел. В момента може да ви лагва, защото хем хоствам сървър, хем играя в него, и то от един компютър, и хем снимам. Тъй, че всъщност снимам с много лека програма в Frapsa, но така, сега ще отида в Enda да видя какво става там. Как сби? Охмазно. В момента аз за първи път влизам сега в Enda и затова лагва. Ниче трябва да лагва. Принципно компа ми не лагва много, но като хоствам ми се получава такъв, как да кажа, неблагоприятен ефект. Всъщност ние ще правим нов сървър, но world ще остане същия. И вижте сега колко му дразни. Примерно пише командата Менуат Валентино 102 Owner и то му пише като император, което супер много ме дразни. Аз искам, който си напише това да е, но като набра нов сървър ще махна тези недоразумения. Така, и сега смятам да построя, чакайте съм да видя, LARP Ranks. Тук не съм ли го сетнал, бе? LARP Ranks, как така нямам те черчичко? LARP Ranks не съм направил, LARP Trade също. И затова сега ще избилдя LARP Ranks. Ще го направя от диаманти, защото те са скъпи. А и ранковете, всъщност те не са скъпи, но
Зависи какъв искате. Най-скъпия ранг е... Не, всъщност още не знам дали да ги предлагам. Тия неща са тук да скрити от не знам си какви глупости. Ще го направя в Warp End. Тук вижте какъв... що не излиза, бе? Как така? Гадост. Явно не съм сложил по... Сега са има много сървъри. Принципно тук отгоре трябва да ви се появява... Да ви се появяват разни неща, които ще бъдат изчистени скоро. Ако искате да джойните, трябва първо да се абонирате за канала ни и да харесате. Тоест, аз не искам това, но моят приятел така каза, но ако... просто може да джойните, няма да е лошо. Играй си така, не се свърля от Edit, защото... аз не знам защо. Тук му сигурно ще пусна музика, но... Така. Това ще е Warp Ranks. Всичко трябва да учи с диамант. Така. Звука не знам дали съм го оправил, защото съм си... кой е това горе там? Да, тук има Ender Dragon. Отгоре ще сложа плагин, който да ви показва колко процента сте го убили или нещо такова. Също така ще сложа и плагин Top Kills. И тези, които са в Top Kills, които се задържат в Top 10 Kills една седмица, получават ранг Гладиатор или Warrior. Не знам как се произнася. Мисля, че е Warrior, ама не съм сигурен. Така. Да знаете, също така искам да ви кажа, ако видите, има един също много добър канал. Не, сега... Това са глупости. Така. Ние сме... децави. Ние сме 6-ти клас сега. Така. Сега... Може да ви говоря малко странно, защото не знам дали ви споменах. Може и да съм ви споменал. Че сега имам алергии. Не ми е много приятно на мен. Но... колко бавно бил да сега. Иди ми да се разбързам, ама... Деца викам, мързи да мърдам мишката. И затова ми е с голяма чувствителност. Ето тук ще сложа в въглите по един сигнализатор. Така. И сега... Супер е грозно къща от диаманти според мен, но... В много сървъри са от диаманти, тъй че... Не, че искам да ги копирам, но... Сигурно има някакъв стандарт. В никакъв стандарт няма, ама... Сървъра е направен с крав букит и е много гадно, че не е с реално IP. И някои сега ще се запитат как така на топ 10 ще се дава ранг Warrior, като хамачето поддържа само в 5 мрежа. Аз ще им отговоря, че пък хамачето, ако направите много акаунти от един същ компютър, пак ще е с едно IP, тъй че може да джойнвате в VT, главно VT, тиренци 33 на английски. Джойнвате в VT33, парола 1234 или VT44, парола 1234. Там къде пише, копирайте IP-то на сървър, къде пише, това е. Така.
Сега, за да станете браузър, трябва да изпратите SMS на номер 1096 текст TLC Няма да стигне с текст TLC валя. За две не ми стига място. С текст. Сега трябва да го трия с текст TLC. Така. За да станете хелпър, трябва. Как го написах така? Трябва да спечелите. Значи много съм сега. Да спечелите конкурса. Така. За сега няма правя други неща. Чакайте се. Ранкс. Те чертичка. Set. Warp rank. Set. Така. Warp Trade, аз нищо не съм направил. Всъщност за първи път ход тук и нищо не виждам. Къде ли съм? Пусна някъде. Такова никога нищо не ми е дал тук. Сега. Какъв то диамант. Ще го направя дърво. Ерор. Какъв ерор? TNT. А това ще ме отдели. Така, добре. Значи сега такова. Ми трябва такова. Какво ще? Това мога да взема. Що взех един стак? Къде са, бе? Ми трябва такова. И такова. Така, започвам билденето. И това... Чакайте. All my people on the floor, party all night. Don't want some more. We bout to turn it on another night. We never stop, we roll. We never we roll. Yes. Sasha the best. Абе, какъв смисъл? Аз мога избюда на спид нови. Пешка на спид.
Сега виж колко гадно стане. Това тук трябва да го правя от пясък. После сега на ръбче. Те чертички са появят. Ох, колко трябва да чакам. Лагва, хе. Колко мазно лагва, жухей. Ако мислите, че клипчето, кажете ми в коментарите си дали на вашите компове лагва повече, по-малко. Пишете и коментари всъщност и за силата на компютрите. Аз не съм виждал силата на компа на моят приятел, но едва ли ще. Но един мой друг приятел каза, че не е от как се казва, силните ни. Колко минути ли е клипчето? Сега му мързи да го спира, защото по-ще трябва с фантасито да проработвам. Знаете ли, после на един път? Значи пуснал съм си в Фрапса и гледам много клипче, което съм заснел. И гледам в описато отгоре, защото Фрапса искал да ми заснема видеото, което аз съм заснел. И се чуда как така се вижда в описато на видеото. И докато се усета, разбирате ли, минаха цели 3 минути от моя живот. 2 минути от моя живот. Така. Вау. Опа. Да. Warp Trade. Така и сега и от другата страна. Колко съм по-рост. Сега ще правя Warp Trade-чето. Нещо, ако влиза и си ги подават. Така. Трейд. Те черчичка сет. Така. Направихме Warp Trade. Вау. Какво ще ни остава? Warp End има. Jump има. Ranks има. Trade има. И сега Warp Event ще го правя в някой друг епизод с моя приятел Алекс. Ако имате някакви идеи, кажете ги, харесвайте, абонирайте се. И това беше от мен. Довиждане.